Здравейте, момичета! Днес ще си говорим за комбинирания тип кожа, който е малко по-различен от мазния тип кожа. При него се характеризира с много ясни участъци на сухота и на омазняване. По правило, комбинираната кожа е характерно за нея омазнена Т-зона или Т-зона. Това включва челото, носа и брадичката. В тези области имаме засилена масна секреция, разширени порички, лъскав вид и често събират комедони. В останалата част обаче от лицето кожата е гладка, няма видими пори и много често страда от сухота и от дехидратация. Това, което е като тенденция при комбинираната кожа, е, че цялостната тенденция в годините на кожата е промяната и към изсушаване. Тоест, какво се случва с една комбинирана кожа във времето? В Т-зоната започва да намаля тази лъскавина заради намаляне продукцията на себум от масните жлези. Постепенно започва леко свиване на поричките, започва образуване на все по-малко комедони, което от една страна радва клиентите, които имат подобен тип кожа. Но същата тенденция се случва и с останалите части от лицето, т.е. бузите, скулите, слепоочията. Тъй като там кожата е суха, тя търпи в годината допълнително изсушаване. И затова в тези зони кожата започва да се чувства все по-суха, все повече да има усещане за придърпване, за дразнене, за сърбеж. И това води до една тенденция тези зони да бъдат много често дълбоко дехидратирани и се налага в тези зони да обърнем малко по-специално внимание в грижата си за кожата в годините. Т.е. трябва да следим как тя се променя, кои зони се променят и да й бъде дадено точно това, от което има нужда в конкретния момент. Като домашна грижа за една комбинирана кожа, така ми прави впечатление, че основно в по-ранна възраст акцента пада върху измивните продукти. Защо? Защото измивният продукт при една комбинирана кожа трябва да балансира две крайности. Т.е. трябва да измива добре отделения себум от Т-зоната и да я балансира, но едновременно с това не трябва да изсушава останалата част от лицето. Затова най-често препоръчвам да се използват много нежен тип пяна за лице, апликирана правилно и почистено лицето по правилен начин. Би трябвало добре да го измие, да го почисти от замърсяванията, но съответно и да не дехидратира останалата част от лицето. Като кремове, които са подходящи, естествено увлажняващи кремове, хидратиращи с ниско съдържание на липиди. Тук кремовете основно са в флуидни формули, доста леки, доста меки и приятни. За този тип кожа такъв тип формули се препоръчват и за слънцезащитните продукти, тъй като повечето слънцезащити при комбинираната кожа идват доста тежки и омазняващи, допълнително запушващи порите в Т-зоната. Маски какви можете да ползвате? Специално за маски ви препоръчвам за домашна грижа да се ползват комбинирани маски 2 пъти в седмицата минимум, като в Т-зоната нанасяме почистващи глинени маски, а в останалата част на лицето нанасяме подхранващи, регенериращи маски, богати на витамини, които да я омекотяват, да я хидратират и да я балансират.